Здравейте, вие сте с предаването Откровенно на информационна агенция Региона. Днес мой гост е преподавателката, учител начален етап на образование в СОУ Иван Вазов, госпожа Янка Шейтанска. Добър ден, здравейте и ви благодаря, че приехте нашата покана в предаването Откровенно, защото днес ще говорим и в качеството ви на участник в листата за народни представители. Здравейте от мене. Преди всичко здравейте, ще поговорим за партията, от която сте издигнати малко по-късно. Нека да започнем от самото начало и от вашето призвание и вашата професия – педагог. Как избрахте тази професия да работите с най-малките, с дечицата? Всъщност, началният етап на образование е призван да положи основите за формиране на личността. В този етап се осъществява плавен преход от света на детето в света на училището. Това ми помогна всъщност да се насоча към тази професия. Пък по-късно в моя опит и в моята практика аз усетих наистина, че това е моето призвание. А всъщност това призвание, може да кажете, нали, колко години се занимавате? Повече от 20 години работя като учител. 20 години имате преподавателски и педагогически стаж. Да. Начален етап, това означава децата от първи до четвърти клас. Да. Което ще рече, че вие им давате основата. Да. Основата и за образование, за АБ-то и за всичко останало всъщност, нали? Да. Първите стъпки в училище и въобще с учебния процес се запознават благодарение на вас. Да. Кажете, кое е най-интересното и същевременно кое е най-трудното с тези първи плахи стъпки и с тези малки ученици? В началото е трудно, защото за тях това е едно ново начало в училище. В детската градина те работят повече занимателно, с занимателни игри, така че при нас има учебен процес, но много бързо навлизат и се справят още от първи клас. И вие вече така 20 години им повече давате... Повече от 20 години, да, им давате образованието. Аз обаче знам, че вие се занимавате паралелно с това и успоредно и с екология. Т.е. вграждате в тях екологичното възпитание. Да. Предизвикателството, което застана пред мен, е в резултат на това, че усилията, които се полагат в областта на екологията и постигнатите успехи в тази насока не са достатъчни. Няма единна система екологична. Учениците присъства песимизъм, няма инициативност, има отрицателни нагласи към природната среда. И именно това ме провокира да започна да работя в тази област. Още през 2013 година аз започнах, създадох класна стая сред природата, където преподавах отделни уроци по български език и литература и математика. Когато се връщахме от заниманията сред природата, учениците бяха емоционално заредени, те се справяха и в задължителната подготовка по-добре, техните съчинения бяха обогатени с повече знания, с повече хубави думи. Това, първите публикации, които излязоха, реферирани издания, са педагогически условия за активизиране познавателната дейност на учениците от началните класове 2004 година и екскурзията като форма на обучение 2005 година в списание начално училище. След това аз продължих да работя в тази насока, като през 2006 година създадох авторска програма, която включва знания за близката околност, в случая Национален парк Рила. Знаем, че Национален парк Рила е едно богатство. Той е един от най-големите паркове от трите. Програмата има растителни и животински видове, които се срещат единствено в него и никъде другаде по света. Това ме провокира да започна работата. Значи, вие имате публикации научни, които са публикувани в тези специализирани издания. Т.е. там пренасяте вашия опит, който сте видяли с децата, да, свързан с екологичното им възпитание. Това, което правя
в действително сред природата, го описвам и се публикува в научно-методически издания през 2006 година в списание Начално образование излезе моята статия Екологично образование на учениците от трети клас чрез свободно избираема подготовка и другата ми публикация е в Образование и квалификация Свободно избираемата подготовка по човекът и природата трети клас форма за изграждане на природозащитно поведение в родния край. Аз продължих да работя с моите ученици и през 2009 година всъщност излезе моята най-добра публикация, най-обобщена, която обхваща знания на учениците от първи до четвърти клас. Това е педагогическа технология за формиране на ценности у учениците. У ученици с екологическа насоченост, начален етап на образование в списание начално образование. Всъщност тази публикация аз съм разработила вариант на учебно съдържание и педагогическа технология за това учебно съдържание. Какво се изразява педагогическата технология? Всъщност това са съчетаване на форми и методи за теоретично овладяване на знания с такива за натрупване на опит, защото учене чрез действие е част от новата образователна парадигма и е хуманно по своето значение. След това аз постепенно исках да разширя своята дейност. Виждах, че така не се осъществява достатъчен контакт с родителите изобщо в училище и реших да експериментирам, да включа и моите родители в тези обучения сред природата. За моя голяма и приятна изненада, те се откликнаха и се включиха в тези обучения, участваха в тях. След това участваха в организираните организационни форми, като тържества в областта на природните науки и екология. Проведохме много благотворителни кампании с продукти, които те направиха заедно със своите деца. Също изработиха заедно децата със своите родители екологични костюми от отпадъчни материали, с които участвахме в конкурси. И всичко това на заключение искам да кажа, че се отразява много добре на децата. Точно тези деца, на които учителите, на които на родителите участват, имат по-добър социален успех, емоционално здраве и успех в задължителната подготовка. Да разбирам, че по този начин помагате и на родителите по един начин и на учениците да се справят по-добре и с екологичното възпитание, ако искате, и въобще с отношението към природата. Да, учениците се учат тези форми на обучение, предполагат учениците, а дори родителите да се учат не да се учат един чрез друг и един от друг. Тоест, родителите се учат и от своите деца. А съумявате да им предадете това екологично възпитание, т.е. любовта към природата? По този начин съумявате да го предадете и на родителите? Да, и на родителите, и на децата, като децата помагат и на своите родители. И те се включват активно. И те се включват активно. В образователния процес. А ако трябва да кажем като цяло, госпожо Шейтанска, въобще за образователния процес в България, за обучението и за образованието, според вас на какво ниво е, как ви се струва, има ли проблеми, има ли какво да се оптимизира, да се желае? Проблеми в образованието има. Най-важният проблем, това е... Според вас?
Според мен това е демографската криза, която е влошила структурите на образователните системи. Да, безспорно. Учебните програми, които трябва да се структурират в зависимост от пазара на труда. В противен случай, много млади хора след средното образование ще учат в чужбина и там ще се реализират. Също взаимодействието семейство-училище. Някои родители са много ангажирани в това динамично време, други плахо се включват в образователно-възпитателния процес. Това е проблем, в който в последните години се работи изключително много. Трябва да се поощрява отговорното родителство, талантите на учениците. И може би тук идва тази политическа насоченост, за която да поговорим малко, като участник в листата за народни представители, издигната на второ място от листата на Политическа партия на Зелените за първи многомандатен избирателен район. Какво бихте казали на родителите, защото те са избираемите личности, те дават своя вот, какво бихте казали, с каква насоченост бихте се обърнали към тях? Какво бих казала? Бих казала, че подкрепям партия на Зелените, защото тя е демократична партия, защото в основата е опазване на природата, опазване на националните и природни паркове, за които ние много работим. Също приоритет на партия на Зелените е образованието на младежта, нейното развитие и възпитание. Качеството на живот на отделния човек. Също приоритет на партия на Зелените е работата на инвалидите, всъщност хората в неравностойно положение, и тяхното изравняване с другите личности. И не на последно място, постигане на баланс между качеството на живот и естествената околна среда. Спират ли ви родители, ваши познати, които вече ви припознават и ви разпознават като човек от политическите среди? С какви въпроси и искания се обръщат към вас? Да, те приемат положително моите изяви в партия на Зелените. Те казват споделят своите проблеми и очакват, естествено, аз да мога да помогна на тях. Персонално и на града ни, и на Благоевград, и въобще като цяло. И може би като последно изречение, как мислите, как може да се развие България и българите да живеем по-добре? От какво зависи качеството ни на живот? Всичко зависи от нас и най-вече, че природозащитата, трябва да опазваме нашата природа, защото тя е общочовешка ценност, която обединява нацията. Много ми се иска да няма предавания за почистване на природата в България, защото всеки един от най-малкия до най-големия ще има съзнание и няма да има какво да почистим. Ще бъда щастлива, когато този момент бъде факт. Дай Боже, искрено ви пожелавам наистина да успеете по този начин да предадете това послание за екологично възпитание и образование, ако искате, не само на децата, но и на техните родители, на всички възрастни. Пожелавам ви да постигнете целите си и на политическо ниво за един още по-добър живот на българина. Дай Боже, благодаря ви. Ще очаквам и следващи ваши участия в нашето предаване. Благодаря и аз. Вие бяхте с предаването Откровено на информационна агенция Региона.